В Бургас имам удоволствие, че става да работя 8 години и за този период от време видях колко демографски се развива прогресивно града. Когато започнахме преди 8 години, имаше така неверие в това нещо, но с правилните стъпки в образование, здравеопазване, първата детска болница в България тръгна вече в Бургас. Имаме безплатни прегледи от няколко дни. Имаме революция в основното началното образование, развива се висшето образование, комфортна жизнена среда. Бургас абсолютно е изключение от демографската ситуация в България и най-добрият пример, който трябва да бъде след. Аз имам една 7-компонентна програма с демографския рестарт на България. Първият компонент е радикална реформа в образованието, Бургас го правят. Следващия компонент е здравеопазване, Бургас го правят. Комфортна жизнена среда, Бургас го правят. Така че това са основните желони, които дават тласка на Бургас. Със сигурност Бургас ще превръща все по-привлекателно място за живеене, ще имаме все по-голям демографски потенциал и аз съм абсолютно оптимист както за България, така най-вече за Бургас, ще бъде демографския пример в Югоизточна Европа.